Ансамбъла, обръчите не успяха да се видят в пълната им така, в целия им блясък, защото са много силно съчетание. Много се радвам, че успяха да покажат лентите и топките, въпреки че пак много мънички неща не успяха да си направят, но като цяло много добре. Но това, което искам да кажа, е, че сме с много трудни композиции във всичките ни гарнитури и възрастови групи, и девойки индивидуално, и ансамбъл, и жени индивидуално, и ансамбъл. Много са ми сложни композициите и мисля, че направихме много силни композиции. Пак казвам, съжалявам, че някои от тях не успяхте да ги видите, защото наистина са много силни композициите ни. Много силно участие на Боряна Калейн и Таня Воложанина.